от телефона. Едно кафе ми трябва, днес кафе на местни хора. Абе това май е някаква пролетна умора. Искаш 3 в 1, ще ти направя още. Боса я на Оля вика, нема я върта въртла. За мен това е някаква скрита реклама на Нескафе. Бас невероятно, Беше ми много приятно. по 3 в 1. 2-6 Quattro. Пием, пушим 3 в 1. Искам аз и ти в легло. С нощи вкъщи пиршество. Аз пия кафе, а ти цвекло. Не 3 в 1, а 4. Беше ми много приятно.